Това е филмът Бай Ганьо на Васил Гендов от 1922 година. Ранна екранизация на един привидно симпатичен и ведър образ от фейлетоните на Алеко Константинов. До тук добре. Приемаме го като част от една извадка на нашето общество, с доброто и с лошото, и не му мислим повече. Но нека си представим друго нещо. 15 септември, първи учебен ден. Първолакът ведро влиза в класната си стая, сяда на чина си и още преди да научи за буквите и азбуката, вече знае вица за Бай Ганьо американеца, за Бай Ганьо французина и Бай Ганьо българина. Че нищо лошо, дори безобидно биха казали някои. Но точно тук се крие един от пороците на нашето общество, а именно вменяването на ганьощината и простотията като нещо нормално, че дори възхитително. Днес, заедно с издателят и международник Петко Колев, ще се опитаме да вникнем малко по-дълбоко в матрицата Бай Ганьо. Добре дошли в света на буквара! Вече над 120 години нашето общество се върти в омагьосан кръг от въпроси относно собствената си идентичност. Това казва Петко Колев в своите книга и филм Анти-Бай Ганьо и като че точно описва нашето вековно народно тързание «Кои сме ние?». Предвид колко много доказани факти и исторически извори има по темата, попитахме нашият гост защо аджеба хем сме велики, хем се създава този образ на Бай Ганьо. Но ние като общество, подгонени от чувство за малоценност в резултат на тези войни и национални катастрофи, не успеха да реализираме националния идеал, в самобичуването си и в криво разбрана самоирония, тя стигна до себеотричане. Почнахме да се самооправдаваме в безобразията, които съществуват около нас. Хора, нарастваща маса от хора, които, бидейки байганьовци, ние сме си такива. Ние се държим по този начин, защото Алеко Константинов го е казал и доказал, ние сме си такива и съответно това нещо, пак казвам, като отрова е проникнало в нацията и вече ни е станало като дамга. В един или друг момент припадаме, можем да се озовем в територията на Бай Ганьо. Въпросът е обаче на везните кое преобладава. И ние се мъчим да наклоним везните в посока антибайганската част от нашето общество да се увеличава. Висши съображения! Тьфу! Защо плюете на улицата, бе, другарю? Аз ще плюя в лицето и, другарю! Ами по-добре плюете в плювалника. Пардон? Плювалника казах. Не, в лицето й! Не го закачайте, той е малко луд. Ясно е, че всеки един момент някой от този бряг може да замине обратно. Той е един такъв диалектичен процес. Но това не е най-страшното. Това е нормално, човешко е. Важното е да в един момент ние да заемем онази част от човешкото цивилизовано поведение, която ние имаме, която българския народ като такъв е показал, че има такъв тип себеусещане, такъв тип философско виждане към света, такъв вид поведение. Всъщност, сатирични образи, подобни на Бай Ганьо, може да намерим по много места в Европа и по света. Обаче има ли разлика между нашия роден Бай Ганьо и останалите художествени образи? И веднага го посочват. И другите народи си имат своите ганьовци, да речем Тартарен Тарасконски, при французите Санчо Панса споменават като някакъв такъв образ, Швейк при чехите, но има една доста съществена разлика. Никой от тези на другите народи ганьовци не е гнусен. Алеко Константинов докарва Ганьо, българина, до гнусен. Той мирише на вкиснато. Той плюе по килима, той маже. Това е съществена разлика. То те кара да се отвратиш от себе си, ако би приел за себе си тази дъмка.
Имайки предвид други фолклорни герои като Хитър Петър, можем да си кажем, че образ като Бай Ганьо може да се появи по всяко време от всеки творец. Но нека помислим всъщност какво подтиква Алеко Константинов да създаде точно Бай Ганьо. Той е роден в богато семейство, много богато свищовлийско семейство. Бащата е главно раздразнителен, темерутест човек, така го описват съвременниците. Малкият Алеко не ходи на училище, вкъщи частни уроци, не общува с други деца. Като благородник. Не го пускат навън да си играе с другите деца, през прозореца само. И в един момент бащата, което вече е много показателно, бащата казва: заминаваш да се учиш в Априлската гимназия, за да не се дърдаляш, това е глагола, дърдаляш тук с гореливите свищовличета от долната махала. Тоест, това е възпитание в елитарност. Възпитанието в елитарност е два вида: царя и сина му, престолонаследника. Царя казва на сина: този народ под нас е твоя народ. Той ще те храни, той ще те брани. Ти се грижиш за този народ. Другият е: остави ги тези миризливци, ние сме. Алековия случай е този. И Пенчо Славейков, за да потвърдя думите си, извода, който аз правя от неговата биография, Пенчо Славейков, приятел на Алеко Константинов, пише: той наследи от баща си чорбаджийски поглед към хората. От тук вече това негово възпитание се пренася през образа на Бай Ганьо върху народа. Алеко Константинов няколко пъти грубо обобщава за целия народ. Бай Ганьо мръсен. Ама то българите с мръсотия не може да ги изненада. Тя гъта пълзи по тях. Онази с кокалестите пръсти и с траурните ногти, българката. Слънцето пече, гътта пълзи, хей живот. На друго място, те българите са толкова мръсни, българите обобщено, че не може накара най-разпаленото въображение да надмине действителността. А всички чужденци, 17, 18, 19 век, тук са в Антибай Ганьо, книгата вече беше до мен. Това са французи, германци, австрийци, това са дипломати, лекари, офицери, които пътуват между Западна Европа и Истанбул. Алеко Константинов казва: българите са мръсни, те, чужденците, казват: българите са чисти, къщите им са чисти, преметени, гад не те пълзи, можеш да спиш. Алеко Константинов, студентът в швейцарското кафене, каза: българите не са гостоприемни. Стига с това наше прехвалено гостоприемство, тупаме се по гърдите и отново обощава. То пък българинът, като те приеме и ти сложи мазната постелка и те завие със съмнителното алище, отново към мръсотия бута. Всичките тия чужденци казват: българите са много гостоприемни, винаги готови за помощ. Чужденецът при тях е гост, винаги готови да помогнат с каквото могат. Келепирджилъка. Чужденците казват: българите не искат от нас пари за услугите, които ни оказват. Имаме чувството, това е свещеник Робърт Лош, че ако ние не поставим въпроса, те няма да ни попитат. А Алек Константинов, Бай Ганьо Келепирджилъка и българите не платили на прашките файтунджии за услугата, която са получили. Просто се скрили, не платили. Всеки автор, който създава художествени герои, било то на база измислица или истина, малко или много е вдъхновен от реалният живот. Като например небезизвестният детектив Шерлок Холмс, който е вдъхновен от хирург, с който сър Артър Конан Дойл работи заедно в Единбург. Или пък Индиана Джонс, също вдъхновен от изследователя Хайрам Бингнам, откривателят на Мачу Пикчу. А доколко ли ни е познат прототипът на Алековия герой Ганьо Сомов, с когото авторът се среща по време на пътешествията си в Чикаго, и доколко е близък до Бай Ганьо? Алек Константинов се запознава с Ганьо Сомов от село Енина, Казанлъшко, в Чикаго.
Ганьо Сомов е сравнително млад тогава мъж, много силен физически, който е наед да охранява българското изложение в Чикаго. И след това пътеписал до Чикаго и назад. Там Алеко Константинов се запознава с него, имат няколко разговори. След това на Алеко Константинов му идва идеята за книжката с фейлетони бай Ганьо. Тези вицове, които той така по-оформя като фейлетони, са се разказвали в семейството на Алеко Константинов, баща му, Иваница Кажи Константинов, заедно с негови приятели, също богати там местни хора, пътували напред-назад. Същите, очевидно, с такъв тип себеусещане за изключителност и разказват смешки случаи за нашите църволанковци, които пътували примерно тук-таме и това е било предмет на смях. Извор на смях. Той всъщност това прави Алеко Константинов. Тези вицове от детството му ги залага в книжката. Само че с Ганьо Сомов той обърка се здраво. Защото Ганьо Сомов всъщност никога не е търгувал с масло, никога не е пътувал по Европа. Той пък да се окаже и поборник. Влиза в четите, които се отбраняват срещу турците, защитава мирното население при там старозагорските кланета. И фактически той жертва и себе си, слагайки гърди на турските куршуми. Този човек, всъщност Алеко Константинов използва образа му и го натварва с всичко отрицателно, за което може да се сети и по този начин опорочава паметта му. Има внуци днеска, Ганьо Сомов, праправнуци, които се стараят да информират, че дядо им не е бил такъв, че това е злоупотреба с личността му. И в днешно време, ако биха били живи, Ганьо Сомов би осъдил Алеко Константинов много сериозно за такова посегателство срещу личността му. Това е неморално. И представете си, реално, точно както казвате, ние живеем в една абсолютна матрица. Абсолютна матрица, където нас занимават нашите умове, че ние сме ганьовци. Ама аз ако разбера за историята на Ганьо Сомов, аз бих се гордял да бъде като Ганьо Сомов. Да, той е един достоен, нормален българин. Не нормален, не, той е повече от... Той е бил четник, поборник. Влиза в четите, защитник. Да? Дали трябва ние да възпитаваме и да учим такъв образ, или по-скоро да си вземем поуките и да се стремим да се усъвършенстваме и да вървим към по-културно и по-просветно бъдеще? А вие какво мислите? Пишете долу в коментарите и кажете дали според вас Алеко Константинов е бил прав, като обобщава българина с образа на бай Ганьо, или истината се крие някъде между редовете на неговото писание. Ако видеото ви е било интересно, абонирайте се, така ще ни помогнете да съхраним българската история, с която трябва да се гордеем. Приятно и до нови срещи в следващото видео!